И какво става, хора, в днешния клип ще направим влог за 2 дни, като ще посетим Шипка, Габрово, Боженци и още много други места. Така че останете до края на видеото, за да ги видите. И ако ви харесат, може да ги посетите. И ако самия клип ви хареса, може да се абонирате, да лайкнете и да напишете някой друг коментар. Еми хора, повече няма ви бавя, а директно отиваме към ден 1. Става, хора, в момента пътуваме и отиваме към Боженци, където се намира нашия хотел с моя приятел Калинката 47. Лол! И ще се включим, когато вече сме пристигнали в Боженци. А сега, чао! Кажи чао, бе! Чао! Ето, хора, вижте къде се намираме. Показах де, но все пак е много хубаво и тази част трябва да се види все пак. Междуто и там е постройката на Царево и е супер яко. И препоръчвам място, много е хубаво, трябва да го посетите наистина. Хора, платихме си билетите и вече сме в крепостта. Отиваме към тези кули, ето там. И вижте колко е красиво, тук е уникално наистина. Хора, минаваме през някакъв тунел тук и гледайте колко е хубаво. Много е хубаво.